А, давайте редия така. Монстъра, дали пак е розов? Сега ще видим. Ау! Той е много гаден дедлайн. Монстъра къв е? А, лилав е. Окей. Монстъра лилав сега. Оу! Това е дед, това е дед матч, не забрави. Смисъл? Тук е да убийства, трябва да правиш убийства. А мога ли да умирам? Можеш колкото си искаш. Тогава ще има риск по-голям и готов. Не ми се вярва. Опа! Кой умра? Монстър, че умра. Умря. Ама, прескочи го! Аха! Хе-хе! Ти така си мислиш! Прескоча си трънки! Хе-хе! Или прескочих ти го първо начало. Да, знам. А с кое се пускаха тия дето се активират? А, се! Браво, бе! Монстъра нещо фейлва брутално. Е, стигаме, ти си първи за са! Направо си три убийства. А-оу, а-оу! А-оу! Това мина на косъм. Айде! Майко, аз го спуках моса. Е. Айде, че пукаш ти, монстърчето ми ще пука той. Монстър, отмъщавам за тебе, брат. Тиха мирката. Фак, не е това. You destroyed, кво е? Аз съм най-много кило е май, а? Да, аз като някой да бихте. Ох, ударих се! Аз съм пет. Да, ти си с най-много заса. Като съм про, бе. Той се самоуби. Как се разминахме само! Вау! Това беше яко. И нереално. Да, знам, че ми дойде съобщение, не това. Монстър е, брат, какво правиш? Стига си го фидвал! Еба с фидъра. Ей, ретард! Ей, ретард! Ей, ретард! Ей, ретард! Ти си голем ретард бил, бе! Ей, старвах си буста на празна. Добре, най-накрая ти умря. Аз все още не съм умирал. Да се надявам, че няма и да стане. Праси лупен ги сам. Аз съм 9 кило вече. Знам! Баси гадняра! Ей, съм убих се. Ееее, баси! Трябваше да те килна то. О-оу! Заби се. Оооо, човек, дразиш ме! Как си 9 кила, бе? Смешен! Ох! Как премина през линията ми? Не съм ти преминал през линията, аз накосам. Аааа, прескочи го! Не! Мина ми през линията! Кво? Ей, това го виждам! Читър, скитър, хакър, брат! Как бе? Как мина през линията ми? Какви са тия тука? Кой е това? Лудя! What the fuck? Как бе? Ужас. Ай, брат, какви са тия тука простоти, бе? Как го прави? Еее, това е сериозна работа. Чай са. Еее, той монстър... Монстър ти дава на ручо килове. Айде! Умирай, бе!
Нали те убих, бе? Да, върза ти. И се съм убих после. Ама той монстър ти дава убийство, той си го каза. Гле, да, това не е често. Аз как разпечеля? Аз съм пет ирач. Да, нуб. И мен да ми дават така безплатни убийства и аз съм първи. Аз те убих повече пъти, отколкото ти мен. Ей, смешен. Ела ми, бе. Кил съм, бе. И какво ще направи са, а? По. Окей. Това ще му пия. Направих се като на Агарио за обиколите там. Аз без исках се бумнах сам. Бота ти не ме обича, ами... Не знам. Не зависи от мен, боте. Ох, тука шага се гръмна сам. Ран къпнах. Аре бе, смешко! Айде бе, същник. Уби ме два пъти, вече стана много добър, а? Окей. 8. Е. Нямам време да те настигна. Не, монстъра сега мене ще фидва като гледам. Тъй че има време. Сега ще разберем. Айде. Айде, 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 радвай се. Радвай се докато можеш. Радвай се докато можеш. О-оу! Кво става, бе? Еба си! Еба си вразмара! Еба си вразмара! Пълен вразмар! Пълен вразмар! Нямам думи. Това изобщо не го видях. Feed me more! Какво правиш бе задръстен? Айде! Ааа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 a О, я виж кой те настигна! Е, нямах линия ли, бе? Да, аз по-добре си съм убил, колко ти дам кил на теб. Смешник. Нали знаеш, че като се самоубиваш ти взима кил? А? Нали знаеш, че като се самоубиваш ти взима по един кил? Аз знам, ама на теб нали не ти дава. Гощите се отказват от живота, кое... Ей! Бърбата същника! Заклещих се! Много тъпо се заклещих! Къде бе, Илянка? Ей, нямаш откъде да мина. You destroy it! Добре! Тука става интересно! И как ли? Монстър е брат, аре! Yes! Yes, ае! И какво? Какво ескаш? Какво ескаш, бе?
Ай, бати, нува! Ей, бърза ти веднъж и какво? 3-2-1! Аз съм 22, ти с 21! Айде! Защото монстъра първо ти даде да те зарадва и после ти каза... Каза, fuck you! Fuck you!